решил съм да направя един кратък плейлист от клипове, които са на тема задължителни инструменти, според мен, за всеки дом. В днешното видео ще ви покажа, може би, според мен, най-важното нещо в един дом. И това е отверка. В случая е комплект отверка от Lidl на PowerFix. То вече мисля, че тази марка няма и цяло на Parkside, но няма значение как се казва и откъде го намирате. Това е в случая от Lidl. Цена 10 кинта, доста битове, които са качествени битове, добри битове. Ето ги размерите. 1/4 държач. Готина кутийка, здрава, гумирана. За 10 лева, докато си купувате кисело мляко, може да си вземете едно такова. Отваряме. Представлява комплект най-различни видове битове и държач за тях. Тук съм сложил най-често използвания бит. Това е Philips 2 или кръстата отверка. Най-популярният размер. С нея може да развивате и всякакви по големина винтове и всякакви, които не са предназначени точно за Philips 2. Защото, разбира се, има и по-малки отверчици. Това е Philips 0, но общо взето всички ползваме тези. Където може, разбира се. Хубавото на дръжката е, че е и трещотка. В момента е заключена и в двете посоки и не върти. Може да завива и съответно да развива, което е супер удобно, става и бързо между другото. А може, ако ви дразни, да е заключен механизма, не е много голяма. Около 11,5 см е дръжката, само дръжката без бита, с бита е около 12,5-13. Готина отверчица. Има най-различни битове, звезди, шестограми, права отверка, стандартна. Доста голяма, пъза. Има разлика между пъза и Philips. Ето това са пъза 2 и Philips 2. Разликата е в едно като зъбче. Пъза има едно такова зъбче, ето тук, което е допълнително за осигуряване на главата на винта. При Philips това зъбче го няма. Вижда се доста. Ето това е един винт, който е ФЗ, не е Philips. Ето как влизат. Доста по-здраво уж би трябвало да е, но и с Philips двойката спокойно може да си го навиете без проблеми. Сега ще сложа в пъза 2. Ето едно винче.
Може да си завивате така, без трещотка. И двете посоки завива от вива. Или доста бързо завива, когато е с трещотка. Не е нужно да го правите цялото това, е това. И е завито. Ето. Супер лесно се борави с нея, ако искате да подвивате. Бързо става, не знам кое е по-бързо, но е удобно като опция, имате 3 опции. Малко винчето, става бързо. Загрял се даже, значи сме добре с скоростта. Ето, не знам дали ще се види хубаво. Би трябвало да се вижда, де. ПЗ. Един винт за гипс картон. Чист Philips. Разликата няма вече с тези допълнителни улейчета за осигуряване на пъза. Philips. Влиза си. Добре. Основно хората, които говорим за хора, които не разбират от инструменти, не искат да разбират и така нататък. Затова е поредичката. Няма да изпадам в детайли, където самия размер има значение и така нататък. Тук основната отверка кръстата е Philips 2 и някоя права. Това е вкъщи, това се ползва масово. Може с тази да развиете дори по-голяма глава. Ето. Картон, супер лесно, супер бързо. Този е по-дълъг и по-трудно вече, но супер бързо става. Супер бързо, доста е голямо. Слагате. Може и така да развивате. Пак е бързо. Но по-трудно, защото е по-голям винт, така става доста бързо. Може и така, както си преценявате и ви е удобно. Опциите ги имате, може да е заключено, може да е трещотка. Аз ползвам трещотката, удобно ми е, свикнах лесно с нея. Още по-малък винт е това. Пъза става ли? Става. Ето става. Става си. Ще може да ви свърши работа. Нека го пробваме. Общо взето. Може и така. Като е по-малък е по-лесно, но става бързо с трещотката. Ето. Клипа не е как да ползвам отверка, всеки я ползва както му е удобно. Идеята е, че за 10 лева е хубаво да имате нещо такова под ръка. Тук има ограничения, разбира се. Ако самия винт е някъде в дупка, тази отверка няма да ви свърши работа, но 90% от случаите тази отверка ще ви свърши работа и то с Philips 2. Не случайно е така я държа, защото най-много това ползвам. Но просто ви го казвам, че има значение в вида на кръстатата, така наречена отверка. Тук имаме едни болтове, не знам с каква глава бяха. Да, те са с 600 грам. 600 грам.
Ето. Фокус. В случая 4. Номер 4 шестограм. Влиза здраво, няма луфтове, няма нищо. Спокойно може да си завиете и си свършите работа, ако имате такъв болт, в случая 6-грамен. И това са общо взето винчетата, които може да... Това също е пъза. Пъза винт. В случай от Kaufland, това размера. Ето и тези уличетата, малките. Този инструмент, друг път ще говорим за него. Така. Ами това е общо взето за отверчицата. Може много да се добави, но 10 лева, пак казвам, отивате купувате си кисело мляко, в случая от Lidl, и си взимате едно такова. Няма да съжалявате. Нещо, което ми е правило впечатление през годините, че битовете са едни такива по-мекички, по-друг цвят са тези, се ползват доста често, не са изядени, добре изглеждат, винаги може да се сменят. Това е стандартно 1/4 държач, вътре има и магнитче, за да държи бита здраво, достатъчно колкото да не пада постоянно. Така, това, което съм забелязал, нали, вече го казах, PowerFix вече май ги няма, вече всичко е под търговската марка на Parkside, всякакви инструменти са Parkside, PowerFix, Profi ги няма, поне в България, не знам за другите страни. Дано ви е харесало, както казах, ще има няколко такива подобни клипчета, ще направя плейлист, задължително инструменти, според мен, пак казвам, във всеки един дом. Това е от мене, дано ви е харесало клипа, праскайте палците нагоре и до скоро!